Dobro? Znači ti si šef. Ti si šef. Zatvora si namerio u pijatru. Vatre ima je riba. Розовки. В Америка диамантите блестят, а тук гърне. Съйкът се разпадал, както си помни. Да, съйкът е гаден, но някой беше ще придава. Само че ти не съйкът. Това е моята страна. Бяхме тук преди вас. Ще останем и след вас. Един ден си казах, майната му. И аз ще взема нещо. Трябва ти моята помощ, приятелю. Не искам да имаш проблеми. Скоро войната ще стигне до тук. Но предпочитам да я чакам с някой друг. Търсиш, господин Арчер, е заровено зад онези хълмове. Ако не си този човек, ако няма да ми помогнеш и ако няма да почукаме, тогава се разкарай от тук. Писля ми да пиша за жертвите, но няма какво друго да направя. Ще намерим сина ти. Дия, какво правиш? Ти си Дия Ванди от гордото племе Менде. Ти си добро момче. Обичаш футбола и училището. Знам, че са те накарали да вършиш лоши неща. Но ти не си лошо момче. Майка ти те обича много. Чакате до огъня. Аз съм твоят баща, който те обича. Аз използвам него, ти мен. Така стоят нещата. Публикувай ги преди да им дам камъка и съм мъртъв. Понякога се чудя, дали Бог ще ни прости това, което си причинихме. Ако не ми дадеш диаманта, ще открия цялото ти семейство. Край! Край! Вземи го! Арчер! Мъртъв си! Да, да. Мади Боуен? Да. Мислиш, че няма да се обади, а? И се радвам, че се обади. Той ще има нужда от помощ, разбираш ли? Мади?
Ранен си? Ранен ли си? Да, имам малък проблем. Кажи ми къде си? Бих искал да си тук. Добре, идвам при теб. Само кажи къде си. Радвам се, че те срещнах. Знаеш ли го? Да. И аз се радвам, че те срещнах. Искам сега да съм с теб. Не се тревожи. Аз съм точно там, където трябва.